През следващите минути ще имате възможност да наблюдавате работата на някои от основните машини, използвани при добиви на кариерни материали и направа на пътища. Машините Caterpillar, които ще видите, са част от нашия парк за отдаване под наем и продажба, включително и машини втора употреба с гаранция. По време на демонстрацията те ще работят съвместно с 3-осни и 4-осни самосвали на марката Ford. Започваме подготовка на основата на пътна настилка и демонстрация на системата Grade Control, предназначена за предизно управление на процеси с полагане на земни маси. По време на нашата демонстрация ще наблюдавате 18-тонния булдозер CAT D6N с диференциално управление и профилиращо гребло 6 посоки на отклонение. Верижните булдозери са неотменна част от механизацията на повечето пътностроителни, кариерни и промишлено-строителни фирми. Caterpillar прилага широка гама от булдозери с работно тегло от 8 до 113 тона, задвижвани с двигатели с работен обем от 4,4 до 32 литра и мощност от 92 до 930 конски сили. Най-честите приложения на този булдозер са пътното строителство, горската промишленост, вертикална планировка и инфраструктурни проекти. Работното тегло на машината е 18 тона, задвижване от 6 цилиндров двигател CAT-C 7.1 ACERT с обем от 7,1 литра и номинална мощност 166 конски сили. Машината D6N, която наблюдавате, е оборудвана с ходова част System One. Тази система е проектирана и патентована от Caterpillar и има удължен ресурс с повече от 35% в сравнение с традиционните ходови системи, благодарение на въртящите втулки и на капсулованите звена с повишена износна устойчивост. Отделните звена на веригата съчетават уникално уплътнение и доживотно смазване със специално синтетично масло. Всички компоненти на ходовата част са проектирани с еднакъв ресурс, което намалява времето за планови ремонти. Булдозерното гребло е широчина 3272 мм, а работният обем е 3,3 кубически метра. Управлява се посредством ергономичен джойстик с ниско пилотно налягане. Машината може да ползва и тризъб паралелограмен рипър с тегло 1562 кг и максимална дълбочина на рихловане 514 мм. Булдозерът D6N предлага пълната гама на така наречените CAT Connect технологии, подпомагащи работата на оператора при изпълнение на различни видове работи с земни маси и особено профилиране и насипване с висока точност. Това са системите CAT Slope Indicate, която показва напречен и дължен наклон на машината на главния монитор, CAT Stable Blade подпомага оператора при въвеждане данните за управление на греблото, така че точните нива да се настройват по-бързо и с по-малко усилия. CAT Grade Control Slope Assist, която запазва автоматично данните, които са въведени за ъгъла на наклона на профила, така че водачът да може да постига лесно заложените показатели на наклона на греблото. CAT Grade Control 3D и CAT AccuGrade. Системата CAT AccuGrade е високотехнологичен инструмент за работа с земни маси, чрез които операторите извършват профилиране и насипване с висока точност, без да използват традиционните колчета и разчертавания. След прецизното разфилване на основата, предстои валяк да уплътни вече подготвената пътна настилка, за да придаде необходимата товароносимост на пътя. За целта ще бъде използван 11-тонният вибрационен валяк на започви CAT CS54B, оборудван с системата Machine Drive Power за измерване степента на уплътняване, който също е част от дивизията машини под наем. Гамата от вибрационни валеци започва на Caterpillar, включва 7 модела с гладки и 4 модела с шиповидни барабани с работно тегло от 7,2 до 18,7 тона. Машините са оборудвани с двигатели CAT с мощност от 101 до 174 конски сили с технологията ACERT, покриващи най-строгите изисквания за вредни емисии на Европейския съюз етап 4. Демонстрираният пред вас вибрационен валяк CAT е модел CS54B и е с работно тегло от 11 тона и мощност 131 конски сили. Ширината на барабана е 2,13 метра. Машината се задвижда от 4 цилиндров редови дизелов двигател с работен обем от 4,4 литра. Задвижващите хидромотори имат две скорости на движение. Те позволяват работата на машината при максимален въртящ момент за уплътняване и изравняване или за придвижване на машината с по-висока скорост. Скоростните диапазони могат да се избират
посредством превключвател, намиращ се на арматурното табло. Валекът започва CS54B е оборудван с система за следене на уплътняването под барабана MDP – Machine Drive Power. Тази система следи съпротивлението при търкалене, което е необходимо да се преодолее, за да се задвижи машината. Съответно, колкото по-добре е уплътнен слоя материал под машината, толкова по-малко е съпротивлението при търкалене, което трябва тя да преодолее. Тази система има следните предимства. Може да бъде инсталирана на машина с гладки или шиповидни барабани, може да бъде измервано уплътняването на различни типове почва. Системата MDP позволява да се оптимизира броя на необходимите преминавания върху даден участък и по този начин да се намалят разходите за гориво и времето за извършване на обекта. Вибрационните валеци за почва са с просторна кабина с изключително високо ниво на комфорт за оператора и отлична видимост. След като валекът извърши уплътняването на настилката до необходимата плътност, следва асфалтополагач да положи асфалтовата настилка. Символично това ще извърши автополагач Caterpillar модел AP300F, един от представителите на новата серия асфалтополагачи, допълващи гамата от пътно-строителни машини на Caterpillar. AP300F е разработена за увеличена производителност при работа на средно големи обекти, включващи паркинги, градски улици, вело и пешеходни алеи. Той е оборудван с асфалторастилащо устройство SE34VT с електрическо подгряване и съвременни технологии като екорежим за двигателя, автоматична система за поддържане на зададеното количество материали пред шнека, активиране на захранващата система с едно натискане на дисплея и автоматизиран транспортен режим. Машината е оборудвана с двигател CAT C3.3 с мощност 74 конски сили. Автоматичната система за поддържане на зададено количество материал пред шнека първоначално включва шнека и транспортната лента, докато се натрупа определено количество материал, което в последствие бива поддържано за осигуряване на равномерна дебелина на полагания слой. Асфалтополагащото устройство SE34VT позволява работа до 4 метра, а ако е оборудвано с модул за намаляване на работната ширина до 700 мм, идеално за асфалтиране на канали. За тези от вас, които проявяват интерес към тази машина, ще има възможност да я разгледат впоследствие или да я видят в работни условия по време на специална демонстрация, организирана от Елтрак България на 20 и 21 септември в град Бургас. Следващата демонстрация е на колесен товарач CAT966K, съвместна работа 4.8 самосвал Ford модел 4142D и на верижен багер 336 FL XE хибрид, съвместна работа с 3.8 самосвал Ford модел 354-2D. Следва представянето на самосвалите Ford. Както вече посочих, тази година участваме съвместно с фирма Bull Auto. И двата демонстрирани пред вас модела с единична кабина и са оборудвани с двигател с обем 12,7 литра и мощност от 420 конски сили. Самосвалните настройки с U-образно напречно сечение, изработени от стоманени листове Hardox 450 с висока абразивоустойчивост. След като ви демонстрирахме самосвалите, ще ви покажем колесният товарач CAT966K с тегло 24 тона и кофа с обем 4,4 кубически метра. Машината се задвижва от 6-цилиндров двигател CAT C9.3 с обем 9,3 литра с номинална мощност 271 конски сили. Този двигател покрива най-новите норми за вредни емисии по работените газове етап 3B. Стандартната система за управление на машината е стик с обратна връзка и тя прави колесния товарач CAT966 най-лесният за управление в класа си товарач. Системата стик в сравнение с стандартен волан намалява движенията на оператора с 78% и значително подобрява видимостта напред поради липсата на волан. Тези машини са оборудвани с система Ride Control, която осигурява устойчивост и плавност на движението по неравни терени и задържане на товара в кофа. Сега ще пристъпим към товаренето на самосвал 4.8 Ford.
При работата на система от челен товарач и самосвал трябва да се съблюдават някои правила с цел да се постигне максимална ефективност и да се спазват условията за безопасност при работа. Оптималната височина на обработвания материал трябва да бъде с височината на шарнира на кофата на товарача. Разположението на товарача към копа трябва да бъде винаги перпендикулярно и машината трябва да навлиза и излиза от копа изправен. Самосвала спрямо товарача също е много важно и той трябва да бъде под ъгъл от около 45 градуса спрямо товарача. Разстоянието от копа при маневрата назад трябва да бъде около 1,5 оборота на колелото на товарача и още 1,5 оборота до самосвала. Разполагането по този начин на товарача и самосвала гарантира минимално време за товарене и максимална производителност. Накрая ще ви демонстрираме и някои от най-добрите практики за товарене на самосвал. Трябва да се съблюдават правила с цел да се постигне максимална производителност и ефективност. Първо, оптималната височина на стъпалото, върху което е разположен багерът, трябва да бъде колкото дължината на носача на кофата. Завъртането на багера трябва да бъде максимум на 60 градуса, като въртенето към камиона трябва да бъде наляво, за да може да има видимост между оператора на багера и шофьора на самосвала. Самосвалът се товари през капака на коша или през страницата. Тежкият клас хидравлични багери, като серията дел обхваща багери с работно тегло от 35 до 86 тона. Благодарение на повишеното налягане на хидравликата, те имат най-добрия капацитет на повдигане в сегмента си, по-големи теглителни и копаещи ушили. Верижният 36-тонен хибриден багер 336 FLN е оборудван 6-цилиндров двигател КАТ C9.3 с обем 9,3 литра електронно управление и номинална мощност 307 конски сили. Машината е оборудвана с кофа Caterpillar с обем 2,12 кубически метра. Багерът използва нова хидравлична система, изцяло разработка на Caterpillar. Хибрид е, защото използва енергията, генерирана при спиране на завъртането на настройката, акумулира енергията в акумулатори и я отдава за подпомагане на хидромотора за завъртане на настройката. Двата броя акумулатори по 32 литра, разположени в противотечността, са заредени с азот. Всеки от акумулаторите има датчик за налягане на азота, така че да се покаже съобщение, ако е необходимо, до зареждане. Очакваният ресурс на рециклиране е 6000 плюс моточаса. Swing Energy Recycling Valve е разпределител, управляващ зареждането и разреждането на акумулатори. Позволява плавно преминаване от потока на помпата към потока от акумулаторите и обратно. Electronic Standardized ESP Pump е помпа с електронно управление, предвидена за работа в хибридна система. Увеличение дебита от 288 литра в минута на 331 литра в минута. Имаме намалени обороти на двигателя от 1600 и 1800 оборота на 1500 оборота в минута с цел намаляване разхода на гориво. И накрая имаме така наречената Adaptive Control System Valve. Това е разпределителна системата за адаптивно управление, управлява дебитите в хидравличната система и не допуска тласъци при работата на машина. Като резултат от изброените по-горе нововведения, разхода на гориво по 336 FLN хибрид е намален от 25 до 33% спрямо аналогични нови машини от същия клас. Демонстрираната пред вас машина е оборудвана и със системата CAT Grade Control Depth and Slope. Тя предоставя подобрения при извършването на изкопи, заравняване чрез намаляване времетраенето на циклите и разхода на гориво, като помага на нови и опитни оператори да работят по-продуктивно. Системата предоставя точни визуални и аудио напътствия при копаене или профилиране, така че да можете бързо и прецизно да достигнете желаното ниво от първият път.
Използвам случая да ви обърна внимание, че през последните години Елтрак България предлага все по-голям набор от КАТ машини втора употреба. При тази услуга от най-голямо значение са надежността, качеството, дългия живот и издържливостта, независимо от условията, т.е. всички характеристики на машините КАТ, при това са значително по-малки първоначални инвестиции. Добрите ни взаимоотношения с европейските дилъри на Caterpillar гарантират, че ще доставим при добри условия и без прикрити дефекти машини, които в момента нямаме в наличност. Предлаганите от Елтрак България употребявани машини са преминали през професионален КАТ технически преглед и тестове и са готови за незабавна работа. В допълнение, Елтрак България предлага за тези машини втора употреба и гаранция от 6 до 12 месеца, в зависимост от състоянието им, възрастта и отработените моточасове. Тези машини са обозначени с сертификата CAT Certified Use или Eltrac Certified Use и са в отлично работно състояние. Накрая няколко думи за нашата дейност по отдаване на машини под наем. През последните години Елтрак успешно развива услугите за отдаване на машини под наем и наем с опция за изкупуване. Бих искал да посоча някои основни предимства за вас като клиенти при ползване на тези услуги. Вие сте гъвкави и за всеки проект можете да разполагате и изберете точната необходима техника. Можете да спестите високите капиталови инвестиции за закупуване на машина, тъй като разходите за наем са оперативни и не се отчитат като актив. Освен това, по този начин по-добре планирате и използвате вашите ресурси, като при договора за наем не правите разчет на разходите по поддръжка, ремонт и резервни части. И не на последно място, можете да изберете да сключите договор за наем с опция за изкупуване. Срокът на тези договори е за период до 12 месеца и във всеки един момент ще знаете каква е сумата, срещу която можете да купите машината. Надявам се, нашата демонстрация е била интересна за вас. Ако имате допълнителни въпроси относно демонстрираните машини или други от нашата производствена гама, заповядайте на нашия щанд, където можете да ги коментирате със съответните специалисти. Ще ви бъде предоставена и още по-добра информация за условията за отдаване на машини под наем и продажби, както на нови, така и на употребявани машини с гаранция. Благодаря за вниманието.